На другите репликиращи искам да разкажа нещо забавно по отношение на дигиталната епоха, в която живеем. Имах много интересен преподавател в факултета по журналистика, който ни задаваше въпроса: какво е необходимо, за да има добра телевизия? Това беше по времето на комунизма и ние кои по-плахо, кои по-смело казахме: свободна журналистика, плурализъм, липса на цензура, смели, честни журналисти. Той ни слуша търпеливо, след което каже: ток бе маймуни, ток трябва да има, за да има телевизия. Така че